В това видео ще се опитаме да разбием изкуственият интелект, като му задаваме въпроси, на които не може да отговори дори и човека. Ако искате да разберете дали се е справил, останете до края на видеото. Когато гледате видеото, вие също се опитате да отговаряте на въпросите и накрая напишете долу в коментарите дали сте успяли. Ако искате още такива видеа, не забравяйте да се абонирате за канала Скамбанка и да не пропускате още такива видеа. Приятно гледане! Просто напишете долу в коментарите кой е по-умен, изкуственият интелект или човека. Айде се ви оставам. За тази цел реших да използвам ChatGPT. Така хора, на един лист до мене съм си приготвил 10 въпроса, които трябва да зададем. Влизам в ChatGPT. Ето след месец, тук пишем съобщения и преди да започна видеото съм подготвил 10 въпроса, на които ChatGPT трябва да ни отговори. Естествено не са някакви елементарни, а са доста сложни. С по-елементарен въпрос, така да кажем. Първо го помолих да ми даде 100 ниши, TikTok ниши. И да видим какво ще ни отговори. Така, ето, вижте, веднага започва да пише. Не знам дали ще ги напише до 100. Едва ли? До 50 сигурно ще ги напише. Дали ще ги напише точно 100. Точно така 100 ги написа. Ето, току-що ни написа 100 ниши в TikTok. Както виждате, ден туториал, как да предавате туториали, как танцувате. Някакви други гримове, някакви глупости, как да готвите. Домашни любимци, тренировки и някакви различни глупости. Което първото изпитание е изпълнено успешно. ChatGPT успя да ни даде 100, не 10, 100 ниши за нашия TikTok профил. Така, продължаваме с въпрос номер 2. Цъкаме след месец, пращаме съобщение да видим дали ще ни даде отговор. България освобождение от 1877-1878 година. Точно така, България 1877-1888, точно тогава се освобождава, така че броим и това за успешен отговор на ChatGPT. Сега следващия въпрос, третия въпрос, който ще му задам, няма отговор, точен отговор. Предполагам има точен отговор, но за всеки човек отговор е различен. Просто ми е интересно какво мисли ChatGPT и въпросът е кой е най-добрият футболист в света. Сега ще му гледам. През това време се оправдавам как не знам къде са тиретки и другите глупости на клавиатурата, защото ми е много. Просто ми е много трудно на клавиатурата, понеже аз пиша на английски, затова сега. Понеже не ми даде точен отговор, реших да му напиша кои са 5 най-добри футболисти в света. Какво пише тук? Сега след малко ще го прочетем. Напишем топ футболиста. Сега ще напишем топ 5 най-добри футболиста. Който е първият, той съответно е най-добър. Лионел Меси, Кристиано Роналдо. Естествено броим, че и този въпрос беше отговорен от ChatGPT. Първо място Лео Меси, второ място Кристиано Роналдо, трето място Неймар, четвърто място Килиан Мбапе и пето място Робърт Левандовски. Не знам дали това е вярно, всеки има различно мнение, сега няма да си казвам мнението, според мен не е точно така. Напишите вашето мнение, кой е най-добрият футболист в света. Меси или Роналдо? В принцип не трябва наистина да се спори Меси или Роналдо, тъй като скоро и двамата ще приключат футболните си кариери, няма да може да спорим, но все пак напишите според вас кой е. Следващия въпрос е напълно елементарен, просто ще го питам 1 килограм памук или 1 килограм желязо, как се пише? Много ми е трудно, или 1 килограм желязо. Тежи повече. 1 кг памук и 1 кг желязо тежат еднакво. 1 кг, да, браво. Точно така. Много правилно. GPT-то е по-умен от някои от хората, които гледат това видео. Следващия въпрос, който да му задам... Следващият въпрос е да ми напише 10 интересни факти за България. Сега ще му го задам и ако ми го напише, наистина ще е много добре. Така, написахме в топ 10 факта за България. Разбира се така, улица... Ето, дава ли ги ChatGPT-то, бе? Как да не ли ги дава? Розово масло, тракийски златни съкровища. Вижте колко бързо
буквално ни състави една класация. В смисъл, за няма и 30 секунди ChatGPT успя да направи плана ни по литература, примерно. Или ако го питам, може да спишете домашните, но може вече да спишете домашните с ChatGPT, но това няма да ви помогне напред за живота. Да, точно 10 са. Вижте колко добре, бързо и лесно ни написа, ни даде отговор на нашия въпрос. Пишем, че е изпълнено. Сега ще го питаме един въпрос, който пак няма да спорим, защото аз не знам точно какъв е отговора. Именно коя е най-бързата кола? Така, пакът за последно са му казали 2021. Богач Chiron Суперспорт 300+. Я да видим. Богач Chiron Суперспорт 300+. Това казват, че според 2021 година е най-бързата кола в света. Сега за 2023 не знам, обаче за 2021 казват, че това е Богач Chiron Суперспорт 300+ е най-бързата кола в света. Не знам, напишете ми дали от кефи. Бих си купил така, ако съм милиардер, ако стана футболист някой ден. Ще си купа. О май гад! Вау! Опити отново се справя, не знам колко от колко, долу ще ви изписва колко от колко е. Сега, следващият въпрос ми е: кръгла или плоска е Земята? Сега говори. Или плоска е Земята, го питам. Земята е напълно кръгла, сферична. Бързо, много бързо отговаря. Кръгла или плоска е Земята, отново успя да ни даде отговор. Следващия въпрос е кое е най-голямото животно на Земята? Кое е най-голямото животно? Най-голямото животно... Това е било най-голямото животно ли, бе? Колко е било голямо? 9 метра? 3 метра? Това е било 30 метра. Кога е живял? Е тежало около 200 тона? Около 30 метра. Това преди е било най-голямото животно вече. Много странно изглежда това животно, не знам. Ако го видя, ще... Остават последните два най-трудни според мен въпроса. Той сега, който ще го задам, е по-лесен, а следващия е много по-труден. Вземам си едно калкулаторче. И това е въпрос 199 плюс 7. Тук мега много ми заби микрофона, затова го кътнах. И единственото нещо, което направих, е зададах му някакъв въпрос с умножение и деление. Написах го и на калкулатора, за какво се е случило и нямаха нищо общо двата отговора. 3797 на калкулатора е 38087. Не знам това, не знам кой е по-умен. Калкулатора или ChatGPT? Кажете ми долу в коментарите кой е по-умен. Калкулатора или ChatGPT? Това го пишем за правилен отговор. И в момента идва най-трудният въпрос. ChatGPT ще може ли направи милионери? Следващият въпрос е как да изкараме пари за 1 час. Аз дами и господа, ако не даде някакъв отговор, работа с часове, продажби, онлайн обучение, работа във временна агенция, онлайн пасивен доход, създайте си вебсайт, търсене на работа, онлайн обучение. Ако имате специални знания и умения, може да ги предложите на онлайн уроци, продажби. Може да опитате да продавате ненужни предмети или стоки през онлайн платформи като eBay, Facebook, Marketplace и други. Да, това е вярно, между другото, аз съм правил. Просто съм го. Допълнителният въпрос, с който искам да чуя отговор от ChatGPT, можем ли да бъдем милионери на 15 години? Сега искам да чуя какво. Да, е възможно да станеш милионер на 15 години, но за това зависи от много фактори. Образование, учение, приходи и работа, спестяване на инвестиции. Да, колко ще ги спестявам? Аз ако го събирам по 10 лева на ден, може да ги спестя, както съм се родил. Аз според мен не знам дали е вярно, ама на 15 години, ако си някакъв мега много учен и имаш нещо, което другите не притежават, си спомен от тях и може да спечелиш доста пари от тях. Защото, какво да си говорим, ума никой не може да ти го вземе. Ти, когато имаш в главата, си го имаш ти. Дали ще има ChatGPT и някакви други, ти като си умен, си умен. Ето и да те сложат, пак ще изкарваш доста добри пари. Така че, това беше от клипа. Надявам се да ви е харесал. Ако така, лайк, subscribe и айде към аутрото.